Здравейте ви, Вокс! Днес ще ви покажа моята къща. Надявам се да я харесате. Ще видим какво съм направил. Ето и нея. Не докара тук. Къде ли сме? Оставай. Ето я къщата. Влизаме през портата. Ето е и нея. Това е вътре. Това е воля, естествено. Виждате фонтани, отстрани дървета. И продължаваме напред. Ето и нея. Ето е самата къща. Сега влизаме вътре. Малко рисуваме. Тук почне с малко картини, секция, българска телевизия, естествено. Хубав килим, нали? После отиваме другата къща, още един килим, телевизор. Сега продължаваме напред. Ето тук още едно легло и телевизор. И отиваме в третата къща. Ето и нея, отново килим, отново удобно диванче, телевизор, картина и легло. Това беше от мен, от моето първо клипче. Аз съм Minecraft Video 19. Продължайте да гледате моите клипчета. И това е.